Ремонтираната отсечка е между разклона за село Стефаново и кръговото кръстовище на околовръстния път на Добрич и пътя за село Паскалево. Изцяло рехабилитирана е източната дъга на град Добрич и 6 големи мостови съоръжения. През изминалата година приключи още един лот, финансиран по оперативна програма Региони в растеж, на стойност 8 милиона и половина. Инвестицията в двата участъка, които общо правят 30 км от път 2.29, е 23 милиона лева. В тези обекти се работи приоритетно, заяви директорът на областно пътно управление Георги Стратиев. В последните години всички сте свидетели, пътя трафика се дигна изключително. Много вече от порядъка на около 7-8 хиляди сравнява се с участъци от магистралата на момента. И вече със състоянието, което гарантираме след ремонта, поне с... Пак казвам, че ще осигурим безаварийно и безопасно шофиране. В рамките на строителния сезон се очаква да бъде завършена и северната дъга на околовръстното шосе на Добрич, като за 7-километровия участък са нужни около 5 милиона лева, съобщи Стратиев. По думите му, това ще бъде един от приоритетите за работа на пътното управление през тази година.